Предното видео ядох дюнер без картофи, а в това се разминах с Елени. С братовчет ми отидохме в града Киларни, където исках да посетя замъка Рос Касъл. Реших да стигна до там през парка Киларни Хаус енд Гарденс, като за мой късмет валеше цял ден и аз, разбира се, нямах чадър. Любих се моментално в този парк, още от самия му вход, като по пътя си минах през уникална пътека с рекичка и смело мога да кажа, че това беше най-красивият парк, в който някога съм била. Разходката ми беше около 2,5 км и макар и да бях вир вода, красотата на парка и крайната ми цел ме държаха да продължавам. Разминах се с няколко елена по пътя и мъжкия малко ме оплаши, защото сякаш тръгна леко към мен, обаче го изчаках и той си продължи. Оставаха ми около 700 метра до замъка и супер много се вълнувах, докато не видях в далечината, че пътя е абсолютно наводнен. Нямаше какво да направи и се наложи да се върна по същия път наобратно, но пък успях отново да се насладя на парка. Ресите за час 4, а пълните видеа можете да видите в моят YouTube канал в профила ми.